И не види нас за изключение, но избави нас и показва, яко това е царство, и сила и слава, и царство, и сила и света, което Никос оброчная, и дева препила е се, мати безневестная, Богородице Мария. Свети и крепки сте безсмъртни, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, ни присни веки веков, амин. Пресветая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владико, прости. Айде, живи и здрави да е успешен обект, много здраве на строителите и по-малко проблеми да имат и да се справят със срока. Живи и здраве на всички! Живи и здраве! Ако желая някой от колегите или общинските съветници да заповядат. Да. Много здраве! Живи и здраве! Живи и здраве всички!